Има един момент, който много хора познават, но рядко го назовават. Стоите в средата на разговор. Или след него. Или точно преди да отговорите на съобщение, което е дошло твърде късно вечерта. И усещате нещо странно. Някаква вътрешна умора, която не идва от работа или от липса на сън. Идва от нещо по-дълбоко. Като че ли сте дали нещо, което не сте можели да спестите. Като че ли сте отворили врата и чуждото е влязло толкова естествено, че вие сами не сте забелязали кога се е случило. Не е нужно да има скандал. Не е нужно да имало груба дума или явна манипулация. Понякога стига само тонът. Само пауза на точното място. Само начина, по който другият е казал "ти разбираш" и вие сте кимнали, преди да сте попитали себе си дали действително разбирате или просто не сте искали да разочаровате. Именно тук започва темата за тази вечер. За доброто, което отваря врати без да знае, че го прави. За чувствителността, която приема чужд хаос като своя отговорност. И за онзи момент, труден, понякога болезнен, когато яснотата спира да чака разрешение и се появява сама. Не говорим за лоши хора, не говорим за жертви и злодеи. Говорим за система, начин на отношение, в който добротата без граници се превръща не просто в слабост, а в отворена покана. И за това как единственият изход от тази система не е да станете по-студени, а да станете по-ясни. Ако четете нечий друг хаос като своя вина, тази вечер е за вас. Ако сте хора, за които е по-лесно да издържат чуждата болка, отколкото да кажат едно просто "не", тази вечер е за вас. Ако знаете какво е да напуснете разговор с усещане, че сте загубили нещо от себе си, без да разберете кога точно се е случило, тази вечер е за вас. Нека започнем с тялото. Преди да стигнем до психологията, до Юнг, до механизмите, нека започнем с тялото. Защото тялото знае преди ума да е наредил думи. Представете си следното. Влизате в стая. Или отваряте телефона. Или отговаряте на телефонно обаждане от познат, за когото знаете, въпреки това знаете, че ще изисква нещо, което не е назовано. Не е искане с думи. Не е "дай ми", а онова неизказано очакване. Ти трябва да разбереш. Ти винаги разбираш. И тялото ви се свива малко. Рамената се стягат. Диханието ви ставя по-плитко. Не от страх в буквалния смисъл, а от нещо по-старо. От рефлекс, изграждан с години. Рефлексът на готовността. Тялото казва: "приготви се да даваш". Много чувствителни хора живеят в тази готовност постоянно. Сканират стаята преди да са влезли в нея. Четат тона на гласа преди думите. Усещат промяна в настроението на другия, преди другият да е осъзнал, че нещо се е случило. Това не е слабост. Това е вид интелект. Вид внимание, което е много прецизно. Но именно тази прецизност може да се превърне в капан. Защото ако сте достатъчно внимателни към чуждото, в даден момент спирате да забелязвате своето. Чуждото настроение става вашият вътрешен барометър. Чуждото напрежение ставата вашата задача. Чуждата болка ставата вашата отговорност. Дори когато никой не ви е молил да поемете тази отговорност. Дори когато не е вашата. Карл Густав Юнг говори за нещо, което е много близо до това преживяване. За персоната. Личността, която показваме на света. Маската. Не в смисъл на лъжа, а в смисъл на роля. Ролята на разбиращия. Ролята на помагащия. Ролята на онзи, при когото може да се дойде с всяко бреме. И той ще го приеме без да иска нищо в замяна. Тази роля може да е изградена от дете насам.
Може да е дошла от семейство, в което не е имало място за собствени нужди. Може да е дошла от опит, в който усетили сте, че ако бъдете достатъчно добри, достатъчно разбиращи, достатъчно полезни, ще получите онова, от което сте имали нужда. Любов, спокойствие, приемане. Персоната не е проблем сама по себе си. Всички носим роли. Проблемът е когато персоната погълне центъра. Когато спрете да знаете кой сте без ролята. Когато аз и онзи, за когото идват с проблеми, станат едно. И точно тогава доброто без граници се превръща в нещо друго. Нека говорим за механизма, за конкретния начин, по който работи тази система. Когато доброта без граници е вашата основна настройка, тя изпраща сигнал. Неумишлено, не с думи, а с поведение. С начина, по който отговаряте. С начина, по който обяснявате себе си, когато всъщност не ви е поискано обяснение. С начина, по който оставате в разговор, след като вече се чувствате изцедени. Сигналът е: тук не е нужна граница. Тук всичко е позволено. Не всеки, който получи този сигнал, ще го използва злонамерено. Но има хора и има динамики, в които точно тази отвореност става входна точка. Нарцистичната динамика, не диагноза, а патърн на отношение, много често търси точно това. Не добри хора, за да ги унищожи, а отворени хора, при които достъпът не струва нищо, при които реакцията е гарантирана, при които обяснението дойде само, без да е поискано, при които вината се приема веднага, дори когато вината е чужда. В такава динамика добротата не се цени, тя се използва. Не защото другият е изцяло лош, реалността е по-сложна, а защото системата изисква достъп. И вашата доброта без граници е отворената врата, през която системата влиза. Как изглежда това на практика? Не с удар, не с явна заплаха, а с нещо много по-тихо и много по-объркващо. С тон, който ви кара да се чувствате, че сте направили нещо нередно, въпреки че не сте. С мълчание, след което вие сте онзи, който пита: добре ли си? И търси как да поправи. С преразказване на случилото се по начин, в който вашата версия никога не е съвсем правилна. С усещане, че трябва да докажете добрите си намерения отново и отново, все едно доказателствата от вчера са изтекли. Газлайтингът, и нека кажем тази дума директно, не е само откровенно отричане на реалността. Често той е по-фин. Ти преувеличаваш. Не съм казал така. Ти просто си твърде чувствителен за това. Защо правиш от мухата слон? Казано достатъчно пъти, казано с достатъчно увереност, спирате да вярвате на собственото си усещане. Не защото сте слаби, а защото сте достатъчно внимателни и честни, за да допускате, че може би грешите сте вие. Именно тази честност, качество, ставате уязвимост в такава система. И тук е едно от първите места, където яснотата трябва да влезе преди реакцията. Какво имаме предвид под яснота? Не студенина, не решение да не чувствате, не затваряне на себе си зад ледена стена, след което никой не може да се доближи. Яснотата е нещо много по-конкретно. Яснотата е когато спирате да питате какво иска той и за момент се питате какво усещам аз. Яснотата е когато тялото ви е изпратило сигнал, стягане в гърдите, дишане, което се е ускорило, умора, която е дошла от никъде, и вместо да го игнорирате, го четете. Не като слабост, като информация. Яснотата е когато спирате да приемате чуждата версия на събитията като по-достоверна от вашата, само защото другият е по-убеден или по-гласовит.
Юнг би казал, че яснотата идва от контакт с аза. Не с егото, а с онзи по-дълбок вътрешен ориентир, онзи вътрешен компас, около който се изгражда цялостна личност. Индивидуацията, процесът на ставане на себе си, не е нарцисизъм, не е затваряне в себе си, а е способността да знаете кой сте, дори когато чуждото около вас настоява, че сте нещо друго. Но за да стигнем до яснотата, трябва да минем през нещо неудобно. Трябва да погледнем сянката. Сянката, в разбирането на Юнг, е онова в нас, което е потиснато. Не защото е лошо в обективен смисъл, а защото не се е вписвало в ролята. Не се е вписвало в образа на добрия, разбиращия, помагащия човек. За много чувствителни хора сянката съдържа гняв. Истинският гняв. Онзи, който казва «стига», не повече. Онзи, който не търси разбиране и не предлага обяснение. Който просто казва «не». Съдържа умора. Онова изтощение, което е натрупвано с месеци или години, докато помагате, докато слушате, докато издържате. И никой не пита как сте вие. Съдържа нужда от признание. Тайното желание да бъдете видени. Не само като инструмент за чуждото оздравяване, а като човек, който също носи нещо. Съдържа раздразнение. Онова раздразнение, от което ви е срам, защото сте добри хора и добрите хора не трябва да се дразнят. Но когато тези части от вас се потискат, когато гневът не получи глас, когато умората не получи признание, когато нуждата от граница се заглуши, те не изчезват. Те просто слизат по-дълбоко. И оттам влияят на поведението ви по начини, които не контролирате. Ето, например, когато не можете да кажете не директно, може да кажете да. И после да се изтегляте бавно. Да ставате по-малко достъпни, да отговаряте по-бавно, да намирате причини да не присъствате. Не защото сте нечестни, а защото тялото е намерило заобиколен начин да защити онова, което умът не е разрешил. Или събирате гняв, дълго, тихо. И в даден момент, заради нещо на пръв поглед малко, той излиза. И вие се стоварвате върху ситуация или човек с несъразмерна сила. И после се чувствате виновни и се питате дали не сте проблемът, дали не сте прекалено чувствителни, дали другият не е бил прав за вас. Но тук е важното. Гневът не е доказателство, че сте лош. Гневът е информация, за която дълго не е имало място. Когато сянката получи глас, когато и се разреши да съществува, да бъде призната, тя не ставата чудовище. Тя ставата ресурс. Онзи вътрешен глас, казващ, тук нещо не е наред. Тук вниманието ти е нужно за теб. Сега нека поговорим за онова, което много хора усещат, но рядко го назовават така. Не само добрите хора попадат в тези динамики. Попадат хора, за които доброто е станало идентичност. Хора, чието образ на себе си е изграден около аз помагам, аз разбирам. Аз не оставям хората сами. Когато тази идентичност е застрашена, когато постигат ситуация, в която им се налага да откажат, да разочароват, да поставят граница, тя не се усеща просто като неудобство. Усеща се като загуба на себе си. Ако аз не помагам, кой съм аз? Ако аз не разбирам, кой съм аз? Ако аз кажа не, дали все още съм добрият човек, за когото мислех, че съм? Тези въпроси не са измислени. Те са реални и болезнени. И точно защото са болезнени, много хора предпочитат да не ги задават. Предпочитат да продължат да дават, дори когато нямат какво. Предпочитат да издържат чуждия хаос, дори когато собственият им свят се е разклатил. Защото алтернативата,
да спрат да спасяват, изглежда като изчезване. Юнг би казал, именно тук комплексът се е загнездил. Комплексът, не в смисъл на проблем, а в психологическия смисъл, е скупчвана от образи, преживявания и убеждения около определена емоционална тема. В случая, тема за стойността, която е обвързана с полезността. Аз струвам, защото съм нужен. Когато тази убеждение управлява живота ни, спираме да живеем от центъра, живеем от периферията на чуждите нужди. И там, в тази периферия, ни е много трудно да чуем какво всъщност искаме ние. Ето защо яснотата е по-важна от реакцията. Нека поясним тази разлика. Реакцията е автоматичната. Тя идва бърза, без пауза. Идва от навик. Телефонът вибрира и ръката ви вече е посегнала. Гласът на другия се е напрегнал малко и вие вече търсите как да намалите напрежението. Усетили сте вина и вече обяснявате, дори без да знаете за какво. Реакцията е лоялна. Лоялна на старата роля, на старата система, на старата договореност, която никой изрично не е правил, но която тялото ви е научило отдавна. Яснотата е различна. Яснотата изисква пауза. Малка, понякога много малка пауза, но реална. В тази пауза задавате не въпроса какво иска другият, а въпроса какво всъщност се случва тук. Не защото сте студени, а защото сте честни. Защото реакцията без пауза може да е лоялна към стара роля, но не е лоялна към вас. И ето какво се случва в тялото, в тази пауза. Стягането продължава. Вината идва почти веднага, като стар рефлекс, като познато усещане. Нещо казва реагирай, поправи, успокои. Но ако издържите пространството на паузата, само за момент, нещо друго може да се появи. Не е яснота от рода на знам точно какво да направя, а яснота от рода на знам как се чувствам аз. Това второ познание, толкова просто, толкова очевидно на пръв поглед, е нещото, което много чувствителни хора са загубили в динамиката на доброто без граница. Те знаят как се чувства другият, те четат чуждото с голяма точност, но собственото им усещане е станало вторично, на фон, незначително. Яснотата е връщане на собственото усещане в преден план. Не за да игнорирате чуждото, а за да не го носите вместо другия. Нека сега поговорим за самата граница, за онова, от което много хора, особено чувствителните, изпитват дълбок дискомфорт. Когато чуете думата граница, много хора веднага я свързват с отдалечаване, с затвор, с отхвърляне, с жестокост, прикрита в достоинство. Но границата не е студена стена. Тя е линия на истината. Линия, която казва до тук мога да стигна и да оставам себе си. Отвъд тук губя нещо от себе си. Тази линия не е наказание за другия. Тя е честност към себе си. И парадоксът е, че когато живеете без нея, не помагате повече. Помагате от страх, от вина, от стара роля, от комплекс. От убеждението, че ако не помагате, ставате нелюбим. Но помагането от страх не е добро. Добре изглежда, добре звучи, но не е добро. Нито за вас, нито за отношенията. Защото когато помагате от страх, хората около вас не получават вас. Получават вашата персона, получават ролята. И колкото и добре да играете ролята, в нея липсва нещо. Отсъства онова, което прави отношението истинско. Вашето реално присъствие, с граници, с потребности, с ограничения. Юнг е написал, и нека цитирам смисъла, а не конкретна дата, че индивидуацията не е пътят към съвършенство, а пътят към цялост. Не ставате по-добър, ставате по-цял, по-честен, по-близо до себе си. Цялостта включва и частите, които не са удобни. Включва способността да кажете не. Включва позволението да сте уморени.
Включва правото да имате нужда, без да се налага да заслужавате тази нужда. И ето как. Граница, поставена от тази цялост, не прилича на жестокост. Тя прилича на честност. Добрите отношения, истинските отношения, могат да издържат тази честност. Може дори да стават по-добри от нея. Но в динамика, в която достъпът ви е бил основата на всичко, там границата ставата проблем. Не за вас, а за системата. Когато поставите граница в такава динамика, много вероятно е да се случи нещо специфично. Другият ще реагира. Не задължително с гняв, въпреки че и това е възможно. Може да реагира с обида, с мълчание, с въпроса защо ставаш толкова различен. Може да използва вината, директно или косвено. Може да намекне, че вие се промените, че вече не сте себе си, че някой ви е повлиял. И вие ще почувствате онова стягане отново, онова познато усещане. Може би съм прекалил, може би трябваше по-меко, може би съм наранил без нужда. Ето тук е ключовият момент. Тук яснотата е по-важна от реакцията повече от всякога. Защото реакцията ще ви откара обратно. Ще ви накара да обяснявате, да смекчавате, да търсите начин да върнете одобрението. И ще изглежда като загриженост, ще изглежда като любов, но ще бъде страхът, облечен в добро. Яснотата казва нещо различно. Казва, усещам вината, позволявам и да е там, но не й позволявам да вземе решението вместо мен. Вината е информация. Тя може да казва, наранил си някого и тогава е важна. Но може да казва само, другият е недоволен. И тогава тя не е вина в истинския смисъл. Тя е старата система, която се опитва да ви върне в ролята. Различаването е трудно, понякога много трудно. Но именно тук растежът живее, не в безгрешното действие, а в способността да правите разлика. Нека поговорим за онова, което се случва след границата. Не в теорията, а в конкретните дни след нея. Има момент, не веднага, но идва, в който тялото ви усеща нещо необичайно. Лека пустота, тишина, в която очаквате нещо. Нервната система е научена да работи в режим на готовност, да сканира, да реагира, да дава. И когато сканирането спре да дава резултат, когато реакцията спре да е автоматична, тялото не знае веднага как да интерпретира това спокойствие. То може да го преживее като опасност, като нещо не е наред. Защо е толкова тихо? Именно за това много хора след поставена граница или след разстояние от разрушителна динамика изпитват странна тъга. Не за човека задължително, а за познатото, за активацията, за онзи цикъл. Напрежение, реакция, облегчение, напрежение отново, който е бил живот, но сега го няма. Тялото може да бъде зависимо от динамиката, дори когато умът е казал стига. Това не е слабост. Това е нервната система, правеща онова, за което е програмирана. Да се придържа към познатото. Познатото е безопасно. Познатото е предвидимо. Дори когато болезнено, то е познато. Затова пустотата след границата не значи, че сте направили грешка. Понякога значи точно обратното. Направили сте нещо реално. И тялото се учи от нов ориентир. Нека тук добавим един конкретен образ. Представете си, че сте получили съобщение вечерта от познат, от стара динамика. Тонът е леко обиден, не агресивен, просто леко обиден. Онзи тон, на който сте свикнали да реагирате. Старата система казва, пиши обратно, обясни, успокой. Дишането ви се ускорява малко, ръцете ви са до телефона. Частта от вас, изградена в ролята на разбиращия, вече е наполовина написала отговора в ума. Но тук, само тук, вие правите нещо различно. Не изпращате нищо.
не веднага. Оставяте телефона, оставяте тялото да усети вълната, тревогата, вината, желанието да поправите. И изчаквате. Не защото сте жестоки, не защото наказвате, а защото за пръв път давате на себе си малко от времето, което до тогава сте давали на другите. Сутринта може да пишете, или може да не пишете, но решението ще дойде от яснота, не от рефлекс. Тази малка пауза е по-голяма отколкото изглежда. В нея вие не сте студени. Вие сте по-честни, отколкото сте били дълго. Сега, нека поговорим за онова, за което рядко се говори в темата за чувствителните хора. За скрития разказ на добрия. Под добрия образ, под ролята на разбиращия, помагащия, търпеливия, много пъти живее нещо, което не се признава. Желанието да бъдеш видян. Не само желанието да помагаш, а желанието да бъдеш забелязан за помагането. Желанието другите да знаят колко много даваш. Желанието, тихо, почти неосъзнато, жертвата ти да бъде призната. И когато тя не е призната, когато помагате и не получавате дори благодаря, идва обидата. Онази специфична, неудобна обида. Обидата на онзи, който е давал и никой не е видял. Тази обида е сянката на добрия. Не е лоша, не е нередна, но трябва да бъде видяна. От вас самите, преди всичко. Защото когато не е видяна, тя може да ставате двигател на помагането. Помагате не само от любов, помагате и за да бъдете видени, за да докажете стойността си, за да получите онова признание, което може би не сте получили по-рано, когато са ви трябвали. Юнг би казал, когато несъзнаваното не е изследвано, то управлява. Не вие управлявате поведението си, управлява старият комплекс, старата договореност. Аз помагам, за да съм нужен. Аз съм нужен, за да имам стойност. Когато това се види, когато го погледнете честно, без самобичуване, нещо се освобождава. Не се освобождавате от добрата. Освобождавате доброто от принудата. Ставате способни да помагате, когато наистина избирате, не когато системата изисква. И тогава помагането е различно. Тогава то не ви оставя празни. Тогава то не изгаря. Тогава то е истинско. Тук е важен още един момент. За хората, които се разпознават в това, което разказваме. Много от тях ще се запитат, но дали не съм просто егоист? Дали желанието да имам граница, да кажа не, да не помагам при всяко поискване, не означава ли, че ставам различен от ценностите си? Отговорът е не. Егоизмът е когато вземате от другите. Яснотата е когато спирате да давате от място на изчерпване. Можете да обичате и да имате граници. Двете не се изключват. Всъщност, без граници, любовта постепенно се изтрива, превръща се в дълг, в изчерпване, в обида, за която мълчите. Любовта с граница е по-честна, по-реална, по-издръжлива. И отношенията способни да я издържат. Те са онези, в които и двамата са реални, не само единият. Нека поговорим за онова, което се случва, когато за пръв път някой ви постави граница. Когато вие сте от другата страна. Защото ако сте чувствителен човек, вероятно сте преживявали и двете. Когато някой ви е казал не, когато е имал нужда от повече пространство, когато е поставил граница, как сте реагирали? За много чувствителни хора, дори за онези, които дълбоко разбират стойността на границата, получаването на чужда граница е болезнено. Може да се почувства като отхвърляне. Може да прозвучи като не си достатъчно добър. Може да активира стар страх от изоставяне. Но границата на другия не е заради вас. Тя е заради него. Тя е неговата честност. И да я приемете, дори когато боли,
е знак на зрялост, не на слабост. Именно тук се вижда дали работата е реална. Защото не е трудно да желаеш граници за себе си. По-трудно е да ги приемаш от другите, с разбиране, а не с обида. Тази двупосочност е важна. Защото зрелостта в тази тема не е само аз имам граница. Тя е и аз приемам границата на другия, без да я превръщам в тест за любовта му към мен. Сега нека поговорим за практиката. Не с чеклист, а с вътрешна нагласа. Яснотата преди реакцията не е техника. Не е стъпка 1, стъпка 2. Тя е начин на присъствие. Тя изисква поне 3 неща. Първо, честен контакт с тялото. Преди да отговорите на съобщение, на искане, на очакване, за момент се върнете към тялото. Какво усещате? Стягане, умора, облегчение, нежелание. Не за да се ръководите само от тялото, а за да не го игнорирате изцяло. Второ, разграничаване на вина от отговорност. Вина е аз съм лош. Отговорност е аз направих нещо и мога да го оправя. Много пъти онова, което усещате като вина, е просто чуждото недоволство, проецирано върху вас. Да различите двете не е мигновено, но е пътят. Трето, позволение да бъдете частичен отговор. Не трябва да решавате всичко. Не трябва да поемате всяка болка на другия. Можете да сте там с истинско присъствие и същевременно да не ставате контейнер за чуждия живот. Тези 3 неща изискват практика. Много практика. И ще има моменти, в които ще паднете назад в ролята. Ще отговорите бързо. Ще обясните повече, отколкото е нужно. Ще се почувствате виновни за граница, която е бил вярна. Това не е провал. Това е процес. Индивидуацията, ставането на себе си, не е линейна. Тя е спирала. Минавате отново през едно и също място, но всеки път малко по-разбудени. И сега нека стигнем до онова, за което говорим, когато казваме, че яснотата е по-важна от реакцията. Не говорим за студенина. Не говорим за оттегляне от живота или от хората. Говорим за много конкретна промяна в центъра. Преди. Центърът е чуждото. Чуждото настроение, чуждата нужда, чуждата реакция. След. Центърът е вашият. И оттам, от вашия център, можете да бъдете истински с другите. Не перфектно добри, а реални. В нарцистичната динамика, в системата, за която говорихме, центърът се е придвижил. Нерязко. Постепенно. С всяко обяснение, с всяка отстъпка, с всяко добре, може би ти си прав, центърът се е придвижил навън. И накрая сте живели от чужд центъра. Яснотата е връщането на центъра към вас. Не за да победите, не за да накажете, а за да можете отново да чувате себе си, да знаете кое е вярно за вас, да не се нуждаете от чужда потвърждение, за да повярвате на собствения си опит. Когато центърът е ваш, нещо се променя в общуването. Не ставате по-малко добри, ставате по-избирателно добри. Ставате добри, когато наистина избирате. Когато помагате, не защото бягате от вина, а защото наистина искате. Тази добрата е различна. Тя не изтощава. Тя не натрупва скрита обида. Тя е реална. И хората, способни да получат тази добрата, те усещат разликата. Те получават нещо истинско. Не роля, не перфектно поведение, а реален човек с реален избор, с реална граница. Нека се върнем към онзи момент, с който започнахме. Тялото, което се е свило, дишането малко по-плитко, усещането, че нещо предстои, да поискат от вас нещо, за което не сте дали разрешение.
Ако сте в тази вечер разпознали нещо от себе си в тези думи, нещо в ролята, нещо в границата, нещо в тихата умора от добрия, то не е случайно. Разпознаването е началото. Не на решение, не на план, а на малко по-честен поглед към това как сте живели до тук и как може да живеете от тук насетне. Не трябва да ставате различен човек. Трябва да станете по-цял човек. Да добавите онова, което е липсвало. Ясното знание, кога давате от любов и кога давате от страх. И в онзи момент, когато тялото се свие, когато дишането ви стане по-плитко, вместо автоматичната готовност, може да се появи нещо различно. Пауза. Само пауза. В нея въпрос. Какво е вярно за мен точно сега? Не всеки ден ще имате отговор, но въпросът сам по себе си вече е промяна. Защото чувствителността ви не е проблемът. Проблемът е, когато тя е живяла без вас в центъра. От тук нататък тя може да живее с вас.